Кои са най-често срещаните грешки в интериора, които не позволяват на дома ви да изглежда съвършен? Споделям ви няколко лесни трика, с които да ги избегнете. Грешка номер 1. Прекалено много декорации и мебели. Помнете, по-малкото е повече. Вместо да претрупвате с ненужни вещи, декорации и мебели, разчистете стаята, оставяйки свободни пространства. Така ще придадете усещане за спокойствие и простор. Грешка номер 2. Неправилният размер на килима. Килимът е ключов, но ако е твърде малък или голям, той ще наруши пропорциите на стаята. Размерът трябва да бъде съобразен с мебелите. Предните им крака трябва да бъдат на килима, а задните да са извън него. По този начин ще получите хармоничен и модерен вид на пространството. Грешка номер 3. Липса на контрастен елемент. Дори малък акцент като цветна възглавница, картина или детайл в различна текстура ще създаде дизайнерска завършеност и ще освежи пространството. Избягвайки тези грешки, домът ви ще придобие съвършено друг вид. Ако искате да се убедите, свържете се с нас!